Радио В99 92 FM. Здравейте, уважаеми слушатели на Радио В99. Започва предаването «Литература в слушалките», в което ви представяме произведения от съкровищницата на българската литература. Това излъчване е съвместна инициатива между Радио В99 и Театър Гласове на Неврокопска професионална гимназия Димитър Талев. Въобще не ме интересува какво мислят за книгите ми и в кое чекмедже ме слагат. Аз разказвам за моето поколение. Това са думи на българския писател, музикант, музиковед и кинодраматург Виктор Пасков. Той е роден на 10 септември 1949 г. в София. Завършва консерватория в Лайпциг през 1976, а лирическият му дебют е в списание «Родна реч» през 1964 година. Първата му книга е «Невръстни убийства» от 1986 и още с пилотната публикация в списание «Съвременник» предизвиква дебати. Втората, «Балада за Георг Хених», излиза през 1987. Тя печели голямата награда за чуждестранна литература на Салона на книгата в Бордо, Франция, и е преведена на много европейски езици. През 1992 е публикувана книгата «Германия. Една мръсна приказка». Това е роман за така нареченото изгубено поколение от края на 60-те години. През 2005 Виктор Пасков печели наградата Хеликон за нова българска художествена проза с романа «Аутопсия на една любов». 3 години по-късно, през 2008, е публикуван сборникът «Разкази. Гледната точка на Гоген». По негови сценарии са заснети филмите «Ти, който си на небето», «Индиански игри», «Пльонтек», «Духове». Виктор Пасков е бил директор на Българския културен институт в Берлин през периода 1995-98 и 2002 година, а по-късно заема поста съветник по културните въпроси в Българското посолство в Швейцария. През 2009 година, на 59 годишна възраст, умира в Берн, Швейцария. Литературният критик Амелия Личева определя Виктор Пасков като едно от най-провокативните имена в съвременната българска литература. Като автор с стил и замах, който не се бои да експериментира с думите, да напряга представите ни за възпитано, прилично, естетическо. Днес на вашето внимание предлагаме откъси от повестта «Балада за Георг Хених». Образът на чешкия майстор на цигулки Георг Хених е изграден в светлината на детския спомен за едно прекрасно духовно пътешествие с дядо Георги, което по-късно прераства в размисъл за несъвършения човешки свят, за ролята на таланта, който чрез творчеството си доизгражда и обогатява духовно битието ни. Кой е по-голям, майсторът или занаятът? Кое е по-достойното дърво? Вложеното в бюфет или във виола? В какво се изразява изкуството да оцеляваш? Докъде се простират достоинството и таланта на Твореца? Как се отстояват принципи в свят на духовна нищета? Писателят Виктор Пасков не спестява неудобните въпроси нито на своите читатели, нито на своя учител по човещина, нито на Бог. Драматургичната адаптация е дело на преподавателя по български език и литература и руски език Марияна Малакова. Автор на текста и музиката на песента е инженер Румен Шарланджиев. Тон режисьор Нели Войнова. В ролите ще чуем Димитър Гембеджиев като Георг Хених, Мария Петелова и Магдалена Петелова като детето Виктор, Иван Вълчев се превъплъщава в ролята на възрастния Виктор, Анастас Бутилов е в ролята на Франтишек, Иван Вълчев е бащата на Виктор, майката на Виктор се изпълнява от Арсения Тепавичарова, Боженка е Деспина Халкидяки, а авторът Димитър Апостолов. Приятно слушане от мен, Марияна Малакова, ръководител на театър Гласове на Неврокопска професионална гимназия Димитър Талев. Ние ви чакаме пак да се срещнем с трепет с безброй светове, с пълнитра от разкази, с думи, с песни, с герои и с гласове. Така ни потапя нашия театър в нови и чудни места, фантазии, истини, мисли, крилати в надежда и красота.
Театър гласове. Неврокопска професионална гимназия Димитър Талев. В началото на този век, когато по жълтите софийски павета са пътували каляски, а в каляските дами в криолини и господа в фракове, когато в софийските градини духови музики са свирили подпури от Ла Травията, когато Иван Вазов е разхождал кучето си пред Народното събрание и когато оперната дружба е давала първи спектакли в София, пристигнали чешки и италиански музиканти, за да създадат българската музикална култура. Бог знае какви мъки и незгоди и лишения са срещали в мисията си. Вероятно е бил такъв есенен ден в 1910 година. На Софийската гара със свиркане и пухтение е пристигнал влакът от Чехия. От прозореца на купето с весело очудване е надникнал майстор Георг Хени. Около 40 годишен мъж, висок и представителен, с руси коси и сини очи. В товарният вагон е пътувал съндъкът с неговите чудни инструменти. Онези тънки пили, финни длета, миниатюрни ренденца, триончета, скоби, калъпи, филцови чукчета и куки, които видях половин век по-късно. Не знам къде се е настанило семейство Хених и как е преживявало всичките онези дълги и мъчителни трудни години. Знам само, че Георг Хених е свирил на контрабас в царският оркестър и че е изработвал майсторски цигулки. А също така, че около него е имало куп ученици, кой от кой по-талантливи. Знам също така, че тогава са се поставили основите на българското лютиерство. Но ти, Георг Хених, щастлив ли си бил? Защото не си се завърнал в родната Чехия при брат си Антон, за когото си ме разправял толкова много. Там, около потомственият замък, е имало зелени ливади. Буйни коне са препускали по тези зелени ливади. Тънка миризма на явор и лак се е носела в твоето ателие, където тихата Боженка те е гледала с любов. И какво от това, че не сте имали деца, когато на твоите цигулки се е свиряло в цяла Европа? Няма да те питам защо си останал, нито как си преживял мъчителните години, нито какви обиди и огорчения си понесъл. Важното е, че си останал. Трябва да е било неделя, защото баща ми беше свободен само в неделя. Останалите дни от седмицата минаваха в репетиции и представления в музикалния театър. Когато нямаше репетиции и представления, тичаше да уреди някоя чалга. Нали бяхме бедни? Обезправената ми майка беше надомничка. Пришиваше яки на ризи със стария сингер. Това не носеше нищо, освен лошо настроение. В тази неделя обаче, като че ли всичките лъчи на слънцето се бяха изсипали безразборно на пода. От чешмата течеше слънчева вода. По лицето на майка ми грееше слънчева усмивка. Само баща ми беше строг, красив и мраморен. Черна кадрица падаше на мраморното му чело. Той я отмяташе, врътвайки рязко глава. Закуската свърши в тържествено мълчание. Отново трябваше да си измия ръцете. После майка ни изпрати по коридора, по стълбите надолу, чак до вратата. Там застана с кръстени ръце и ни пожела на добър път. Сякаш отивахме далече, в друга държава, с важна мисия. Баща ми крачеше сериозен и съсредоточен в белия си костюм от шантунг, ухаещ на лавандулов спирт. Аз се тътрех подир него и зяпах какво става наоколо. Какво ставаше? Срещаха ни комшии, опитваха се да спрат баща ми и да поведат разговор, но той отклоняваше опитите им с вежлив отказ. Имаме важна работа. Знаете ли къде отивахме? Отивахме да поръчаме цигулка усминка. Малко, лъскаво чудо, каквото светът не е виждал. На усминката ще свиря омайни мелодии. Ще разплача цяла България. Най-много ще плаче фамилия Медарови.
и когато се разклипат на колене пред мен... Стигнахме улица Волов и свихме наляво. Спряхме пред втората или третата къща. Баща ми бутна дървената вратичка. Слязохме няколко стъпала надолу. Майсторът живееше в мазето. Хайде, влиза, Марини малък момче. Да живее, мили колега Марин. И голем мъж. И как златно име? Виктор. Име царско. Колко години златен Виктор има? 4 години и 11 месеца. Ой, много. Сяда тук сега и ти дадеш малка своя ръчица на дедо Георги. Ой, майстор Франтишек, добре дошло. Добре дошло. Клиенти? Добре си, старче. Нямам от какво да се оплачваш. Какво ще поръчвате? Цигулка, виола, лък? Майстор Франта, моя ученик. Добро ученик. Христо Франтов, ето визитката ми. Ателието на улица Леге. Изработвам всякакви струнни инструменти. Лъкове също, разбира се. Айде, Франта, сладко хапни си. Чудо. Добро, майстор. Добро е я. Гледай тук. 2 златни медала. Болония и Канада. А вие? Какво? Хо-хо-хо. Подигравате ли се? Осминка? Старче, защо не почнеш да правиш дървени кончета? Направи осминка. Дай малко лък, че мога свърши. Имам работа да върша. Вчера изпипах една цигулка. Байцана, грундирана. Само лак трябва да нанасям. Ама свърши. Цигулка да пее, а не да писука. Колко пъти учи от тебе. Всеки майстор сам прави лак. Смола няма. Терпентин, фирниз. Хайде, не бъди скрънза. Даде лак. Ето. Майстор Георги, защо не ми продадеш инструментите си? Колко искаш да те моля? Не виждаш ли, че с тези ръце вече не ставаш за цигулки? Става. Не става. Ако ти се правят играчки, ще ти подаря един комплект от Германия. Шмиргел, електромотор. Майстор Франта държи свой инструмент от Германия. Хених не продава. Те ми подарък от баща ми. Не иска шмиргел. Ама на Ванко си подарил летото за охлювчета? Не подарил. Майстор Ванда дошел. Взел длето. Казал връща на момент. От тогава месец минал. Няма Ванда, няма длето. Ай. Ай, що не дойде от мен да поиска? С летото тъпо главата. Айде със здраве. А вие, ако ви потребва нещо, ателието нали знаете? На Леге. Само че играчки не правя. Иска свири на цигулка, господин Виктор? Нага. Кога даде концерт, покани дедо Георг и баба Боженка? Да. Направи тебе цигулка. Малки цар, малка цигулка. Инфант. Седнах на табуретката. Баща ми се намести на миндера. Георг Хених отново се покатери на столчето. Протегнах ръка и доверчиво я оставих в дланите на стареца. Бяха грапави и топли. Той внимателно изтегляше пръст след пръст, опъваше ги в ставите, прегъваше ги леко, измерваше големината им с палец и показалец. Струваше ми се, че ме милва. После премести пръстите ми разстоянията от китката до лакътя и от лакътя до рамото. От рамото до брадичката. Накара ме да взема в лявата си ръка летва. Намести пръстите ми на нея, сложи единия край под брадичката ми и изви лакътя навътре. Може би в тези минути, когато той е измервал дължината на пръстите ми, за да се образи с тях тази на грифа, почувствах безкрайно доверие в Георг Хених, което не ме е напуснало до последната ни среща. В известен смисъл не ме е напуснало и до сега. Татко, голям майстор ли е дядо Георги? Най-големия. А майстор Франта? Той не е никакъв майстор. На рождения ми ден баща ми донесе осминка вкъщи. Остави я на леглото, отвори черния калъф и се отдръпна да я видим. Майка ми ахна, аз изхълцах. В калъфа грееше с червеникави от блясъци и сякаш нежно звънтеше и като че ли се молеше да не го докосваме. Едно неописуемо красиво създание. Отроче,
от женски пол, ефирно и крехко, изкрящо с златните си струни в тъмната ни стая, с кокетно извито охлювче, като ушенце с две въпросителни от двете страни на грифа, като тънки вежди, ухаещо като царско дете, цигулката на Георг Йосиф Хених. Бе лятната ваканция и по-голямата част от деня прекарах при Георг Хених. Бях открил най-после дядо по своя вкус. Извънредно беден, безкрайно добър, с приказна външност, притежател на тайни, дошъл от непозната, далечна страна и говорещ магически език, владеещ странен занаят и мизерстващ като светец. Свалях форми от стената, въртях ги с ръце и ги разглеждах, стягах и отварях менгимето или се заглеждах в иконите по стената. Коя е тази жена? Майка Божия! Нали няма Бог? Как може да има майка? Ай! Има Бог! Има майка! Добра! Как златна госпожа майка! Това бебе, то ли е Бог? То син на Бог! Исус, бебе! Как ти син на твой баща? Къде е баща му? Баща не видиш. Той навсякъде. Тук на земята, там на небе. Да не са се развели? Как? Ами така, той е пиел и ги е биел като Манолчо, били са бедни и понеже не се е грижил за тях, са се развели. Ай, глупости. Бог за всички се грижи. Тебе, мене, златен майка, баща. За мен се грижи татко, а ние се грижим за теб. Много те благодарен и на златен твой татко. Живее 100 години и златна твоя майка. Ала Бог грижи се за стари Хених. Помилуй брат Антон Хених. Помилуй баща Йосиф Хених. И жена Боженка Хенихова. Щом се грижи, защо сме бедни? Не бедни. Ти не беден. Беден съм. И ти си беден. И баща ми. Майка ми е била богата, но са ги национализирали и сега е бедна. Не е беден. Але още малък. Инфант. Трябва учи се. Стане съдия. Цар. Беден съм. В нашата махала няма по-бедно момче от мен. Ти не беден. Аз с очи видел. Познава тебе. Може махала бедно, але ти не беден. Цар. Цар Виктор. Чу мене? Помни дълго. Ти цар Виктор. Как цар Давид? Цар Саул? Цар Соломон? Айде, казва сега. Аве Мария. Аве Мария. Грация плена. Грация плена. Когато си тръгвах, главата ми бе пълна с объркани представи за Бог, Божията майка и техния син, сложите им взаимоотношения, моята бедност и нетърпящия възражения глас. Не беден ти цар. Какъв цар? Защо цар? Никак не ми се искаше да съм цар. Майко, ние бедни ли сме? Бедни, яш. Престани да говориш глупости. Не сме бедни. Яш. Дядо Георги каза, че съм цар. Един гений на тромпета и един цар. Не ми ли е малко много? Яш. Престани да говориш глупости. Никакъв цар не си. Яш. Той каза, че има Бог. Бог е женен за Божията майка, а тя му родила син, Исус. Ако имаше Бог, нямаше сега да сме така. Яш. Как? Така, както сме. Яш. Няма Бог. Няма Божия майка. Няма Исус. Измишльотини. Защо ме лъже? Той не лъже. Виждаш ли, той е много стар. Старите хора мислят, че има Бог. Всъщност няма. Вие като остареете, ще мислите ли, че има Бог? Може и да повярваме в Бог, ако друго не ни остава. Стига! Умръзна ми! Я ще!
Само простаците говорят на маса. Заслужава ли си да чакам да остарея, за да повярвам в него? Не е ли по-разумно да повярвам още сега? Бог, Исус, Саул, Давид, Соломон, Аве Мария, Антон, Йосиф, Манолчо, Фроса, Стамен, Вангел, Кайни Явел, Митко, Лили, Любка, Георг Хених, Йорде, Бедният Реми, цар Виктор. О, какъв объркан свят! За какво ли са се скарали Бог и Божията майка, та ходи ту по земята, ту по небето? Дали не е искала от него бюфет, а той не е можел нито да й купи, нито да й направи? В такъв случай баща ми е по-добър от Бог. Те вече не се карат и той няма да ни изостави. Сигурно е пияница този Бог. Побойник и пияница, като Йорде, и съвсем некадърен. Най-добре е, като се връща от земята на небето, да се заклещи в небесната стълба и никой да не го измъкне оттам. Ще каза на дядо Георги да не вярва в него. Ами нали е стар? Нали старите хора трябва да вярват? Искам гардероб. Ще направя. И той ще бъде голям колкото цялата стена. Колкото искаш. Целият. Бял. Бял, зелен, син, червен. Чудесен си. Искам гардероб отдясно. Да, гардероб. Голям. Дълбок. Най-дълбокия. Какво ще има отляво? Аптечка. Под нея чекмедженца. А по-надолу? Долап. Мъничко долапче. Не искам мъничко. Искам голям. Да, най-големия. За кого правиш бюфет, Марин? За нас. За жена ми. Нали ти разказах? Ти жена не обича? Как не обича? Нали ми е жена? Какво говориш? Але, така работи. Все едно не обича. А как искаш да работя? Слушай, научи тебе. Кога дойде клиент и каже: направи ми цигулка, какво прави стари майстор? Правиш цигулка? Ай, всичко забравил. Не помни кога с цар Виктор дошъл за осминка. Първо говори с клиент. Какво човек? Весело, добро, мълчи, тъжно, умен, не е умен. Иска за 3 дни инструмент. Спокойно, любезен с майстор Хених. Важен господин, учи какви. Але ако не говори, всичко сбърка. За весело човек направи тъжна цигулка. За тъжно? Весела, ти мене разбира. Цигулка как сестра? Тогава свири добре. Широк тон, голям глас. Може тъжен човек свири на весел инструмент? Не може. Сам каже. Ти музикант? Може или не? Не може. После с дървото говори. Има весел дърво. Тъжно, умно, спокойно, хитро, силно, тихо. Колко човек, толкова дърво. Кажеш му къде отива, при кого изпрати. Кажеш добро, кажеш дърво, тебе направи цигулка, изпрати при добро човек. Той обича те, пази те. Служиш добре, дърво чака 100 годин свой господар. Така, майстор Марин. Иначе не слуша, сцепи се, не иска стане цигулка. Дърво избира човек, майстор избира дърво. Не бори се, не бие се с него, то не е виновно. Работи с ум. Така учил майстор Франта, майстор Ванда. Смее се, не вярва. Злато у ръце, желязо сърце. Разбира? Разбирам. Слуша, але не разбира. Майстор Марин. Не плаши дърво. Дърво иска знае какво стане. Седни, говори с дърво. Попита колко старо, откъде дошло. Ако дърво не иска, не стане бюфет. Дърво разумно, майстор неразумен. Даде? Защо прави този бюфет? Така трябва. Ние сме бедни и нямаме пари за бюфет.
Не, бедни. Музикант. Трябва музика прави. Не Бюфет. Марин научи тебе прави цигулка. Ах, дядо Георги. Има ръка, има око. Научи занаят. Аха. Има сърце. Майстор Марин. Средата на септември вече наближаваше и с нея новият сезон на музикалния театър. Обикновено по това време баща ми надуваше тромпета от сутрин до вечер, а в почивката оркестрираше клавири, разписваше партитури и транскрибираше цигулкови концерти за тромпет под съжалителния поглед на майка ми и монотонния съпровод на шевната машина. Тя не вярваше в световната кариера на концертиращия артист, не споделяше илюзиите му и поставяше гения му под въпрос, което той приемаше с хладно, гордо мълчание. Тази есен тромпетът събираше прах. Нотите почиваха в папките и баща ми хвърляше целия си талант и сили в бюфета. Работата до толкова го увличаше, че в един момент той самия заприлича на Бюфет. Също тъй мълчалив, импозантен, далечен и чужд. Не е от този свят. Струва ми се, че бе забравил крайната цел. Какъв е смисълът на това, което върши? Защо всъщност го върши? Какво ще произлезе накрая? Той правеше Бюфет заради самия Бюфет, с патологична всеотдайност. Самият той растеше и големееше, изправяше се огромен пред очите ни. Заемаше все повече площ в мазето на Георг Хених. Заплашваше да глътне самото мазе в утробата си. Издигаше се над главата на баща ми, който го съзерцаваше отдолу нагоре. Застанал пред него с чук и длето в ръка, като Микеланджело пред своя Давид. Най-после всичко бе готово. Баща ми потопи голяма четка в боята, изтръска я внимателно и започна да нанася равномерни бели черти по бюфета. За един ден го боядиса. Аптечката, двете чекмеджета под нея, двете врати на долапа, чекмеджетата над вратите и гардеробът. Отдясно бяха боядисани в абсолютно бяло, барчето в абсолютно синьо, а тънката рамка на витрината и нейните уличета в меко кафяво. 2 дни бюфетът съхна, пропуквайки важно, след което върху цялата му огромна повърхност баща ми положи с тънка четка лак, който засъхна почти веднага. Отдавна чакам този миг. Вероятно от година, но може би и от повече. Както и да е. Чувствал съм се нещастен. Ти още не знаеш какво е това. Бил съм слаб. Дано никога да не бъдеш. Мечтал съм само за миг като този, който вярата в собствените ми сили ще се върне. Ти не си вече толкова малък и добре знаеш кой е баща ти. Той произхожда от бедно семейство, което не е могло да му помогне с нищо в тежкия му път. Когато дойдох в София с един тромпет в ръка и един гол талант, аз считах, че това е достатъчно за честния човек да изживее спокойно живота, който му е отреден. Но не е! Разбираш ли? Не е! Както добре ти е известно, майка ти произхожда от заможно семейство. В техните очи аз съм копеле. Ти не знаеш какво е това. Както и да е. В техните очи аз съм нещо по-долно и от копеле. Аз съм бедняк. Некадърник, нещастник, който не е в състояние да се грижи за семейството, което е създал. Аз ли не съм в състояние? Слушай, разбери ме добре. Разбираш ли? Разбирам. Винаги ще има бедни и богати. И винаги бедният ще е жертвата на богатия. Той ще му тъпче самочувствието. Ще го мачка, докато го довърши. Но не и мен. Аз успях да докажа на господата от фамилия Медарови, че нямам никаква нужда от тях. Копелето има 2 ръце, на които може да се осланя. Само на тях и на никой друг. Ти си мой син. Ти имаш талант. От теб може да излезе нещо.
Но запомни добре. Те не се интересуват какво носиш в себе си. Талантът не струва пукната пара за тях. Те искат да видят. Какво? Бюфет! Ето какво. Горд съм, че създадох вещ, която ще ползва мен и теб. А може би и твоите деца. Това е едно доказателство, че стига да ни предизвикат. И ние с лекота може да се вдигнем на тяхното ниво. И по-високо дори. Ходили сме двамата от магазин на магазин. Видели сме какви ли не бюфети. Погледни този и ми кажи. Виждал ли си нещо подобно? Не. Няма и да видиш. С тези две ръце. Ей, с тези две ръце. Марин, ти глупак, ти беден. Ай, много беден. Лъжеш се, дядо Георги. Вече не съм глупак, нито беден. Дадох доказателството, което се искаше от мен. Какво искате още, фамилия Медарови? Апартамент? Моля. Кола? Моля. Аероплан? Вила с басейн? Водоскоци? И висящи градини? Моля. Само искайте. Може да се окаже, че копелето е в състояние да изпълни всичките ви желания. Тогава, къде отивате вие? По дяволите. Ти богат? Кога с томпет? Кога без него? Съвсем беден. А ти, докъде стигна с твоите цигулки? До това мазе, до тази мизерия, да те изгонят на улицата. Собствените ти ученици да не искат да те познаят. Знаеш ли кое се цени на този свят, дядо Георги? Ето това. Погледни го. Хубаво го виж, това се пропуснал някога майстор Хених. Марин, злато у ръка, кал у глава. Глупости на дете не говори. Не слуша баща. Баща ядосан. Кога мине яд, тогава слушай. Бягай вкъщи. Ето пари. Дай ги на майка си да приготви маса. Бюфетът идва. Ще имаме гости. И изведнъж от бюфета, като от прекрасен зиблерман орган, гръмнаха тържествени звуци и озвучиха квартала. Можеше да се види как въздуха вибрира около него. Бюфетът свиреше с всичките си чекмеджета, врати, вратички, долап и гардероб, такива мощни звуци, че листата на дърветата капеха в отворените усти на комшиите и минувачите. Това бе прекрасна музика, коктейл от безподобни ноти, прочувствено ектение и апотеоз, кантата, оратория, химн на битието, симфония на небесата, полифоничен рев на петте океана. А баща ми и майка ми танцуваха, упоени и влюбени. Танцуваха. От аптечката изтичаха тънки гласове, като балсам. От гардероба с тъмен вълнен глас бучеше басовата партия. От левия долап, като нанизани един за друг кремвирши, се изнизваха мотиви и теми за флейта. От десния се чуваше тържествен звън на тенджери и тигани, като чинели в половецки танци от Бородин. Бум-тата, бум-тата! От барчето се сипаха кристални акорди на арфа. Със сладостта на ликьор. От чекмеджетата се чуваше енергично тракане на лъжици и вилици, като кастанети в испанско капричио. Бюфетът изригваше оргия от музика. Той бучеше, ревеше, тътнеше, преливаше. Махалата слушаше потресена, а родителите ми валсираха. Ние ви чакаме пак да се срещнем с трепет с безброй светове, с пълнитра от разкази, с думи, с песни, с герои и с гласове. Така ни потапя нашия театър в нови и чудни места, фантазии, истини, мисли, крилати в надежда и красота. Театър гласове. Неврокопска професионална гимназия Димитър Талев.
Здравейте, уважаеми слушатели на Радио В 99! Започва предаването «Литература в слушалките», в което ви представяме произведения от съкровищницата на българската литература. Това излъчване е съвместна инициатива между Радио В 99 и Театър Гласове на Неврокопска професионална гимназия Димитър Талев. Надяваме се, че с нетърпение очаквате втората част от представянето на повестта «Балада за Георг Хених». Приятно слушане от мен, Мариана Малакова, ръководител на Театър Гласове на Неврокопска професионална гимназия Димитър Талев. Ние ви чакаме пак да се срещнем с трепет с безброй светове, с пълнитра от разкази, с думи, с песни, с герои и с гласове. Така ни потапя нашия театър в нови и чудни места, фантазии, истини, мисли, крилати в надежда и красота. Театър Гласове. Неврокопска професионална гимназия Димитър Талев. Не искам да ставам цигуар. Няма да давам концерти. Ай, не добро. Какво да правя? Не ми се свири. Але, какво прави? Ще стана писател, като Хектор Мало. Той е написал Бездом. Стане каквото иска. Але стане цар. Слуша мене. Кога стари Хених отиде си, инструмент остави за цар Виктор. Ама как? Всички? Всичко. Цели съндък. Але обещае, никога не продава и бюфет не прави с инструменти на Йосиф Хених. Ама аз не мога да правя цигулки. Не беда. Може научи се. Може твой син прави цигулки. Или негов син. Стар инструмент това. Никъде вече не намери. Знае добре и пази. Ще ги пазя, ще видиш. Виктор каже тебе. Стари Хених решил. Прави цигулка. Кога? Наистина ли? За кого? Кой ти я поръча? Не поръчал. Але прави цигулка за Господ. Може днес, може утре. Дойдеш гледа. Ще дойда. Разбира се, че ще дойда. Ама как така? Наистина ли за Господ? Але казал за Господ. Аз, стари майстор, 70 години цигулки прави. Але цигулка не може. Стари Хених за 6 дни направи. Разбираше, че не може. Защо? Кой иска да направиш цигулка за 6 дни? Може направи. Але цигулка не струва. За дърво жалко. Разбира се, ще съсипеш материала. Майстор Господ, наш свет правил в 6 дни. Ти млад, кажи мен, бързо ли правил? Трябва бързо работи. Време няма, а дърво не слуша. Виж какво, защо не ме оставиш аз да поговоря с него? Ти говори с дърво? Нека опитам, може да стане, а? Але добре, говори с дърво. Каже как може. Може теб чуя. Виж какво дърво. Дядо Георги трябва тебе направи. Майче трябва, не питай защо. Чакай, ще ти кажа. Те го викат отдавна. Той не отиваше при тях, защото... Ние тук правехме бюфет. Сега обаче трябва да направим цигулка. Вземете със себе си и занесе на дядо Господ. Ние не знаем кой е. Дядо Георги вече не знае. Преди знаеше, но сега мисля, че... Чакай, Господ е... На Господ трябва цигулка. Дядо Георги никога няма да направи цигулка за някой лош човек. Виж Франтишек. Да, Ванда също. Само, че това е друго. Трябва да знаеш, че дядо Георги те уважава и няма да даде на никой. На никой. Само на Господ. Господ е най-добър от всички. Ще свири на тебе, докато стане виртуоз.
Виртуоз е човек, който най-добре свири. Когато свири виртуоз, залата е пълна, има много цветя, всички ръкопляскат, някои дори плачат, не защото са тъжни, а защото им харесва. Там, където е Господ, има зали, по-големи от тук. Има ангели. Дядо Георги знае. Когато Господ свири на теб, всички ангели ще слушат и ще пляскат с крила. Там ще бъде жената на дядо Георги, Боженка, брат му Антон, баща му Йосиф. Сигурно и жената на Господ ще е там. Тя е Божията майка. Така се казва. И техният син Исус, и той ще бъде там. Всички се чакат само тебе. Дърво, разбираш ли? Толкова много хора наоколо и все добри. Няма куче, няма комисии. На първи ред седи дядо Георги и слуша как звучиш. Винаги когато свири, той ще е там. Яд ме е, че аз ще дойда по-късно. Дядо Георги каза, че първо трябва да стана цар. После, когато остарее, той ще дойде да ме вземе и тогава ще те чуя. Сигурен съм, че ще ти е приятно Господ да свири на тебе. Да бях на твое място, щях да се радвам. Всичко бих дал да съм на твое място. Помисли само. Господ те взима в ръка, слага възглавничката под брадата си, постила кърпичка върху тебе и започва да свири. Сигурно косите му са дълги и черни, като на големите цигуари. Аз съм виждал снимка на Паганини. Той има такава коса. Да, първо гами и арпеджи за разсвирване. После концерт на Конюс. Аз също го свиря и много бих искал да чуя как ще го изпълни. Моля, Дърво, остави дядо Георги тебе направи цигулка. Аз ще уча, ще си поправя бележките, ще гледам бързо да стана цар. И когато дядо Георги дойде да ме вземе, пак ще се видим и пак ще поговорим. Ще кажа, видя ли колко хубаво направило, че ме послуша? Ами, ако беше попаднало при Франтишек и Ванда, чуваш ли ме, Дърво? Добре говорил с Дърво. Ти чу ли ме? Не чу. Бил уморен. Спал. Але Дърво слуша мене. Как каже, Дърво сам прави себе си. Аз помага. Сега внимава. Слуша добре. Чу? Чух. Кой тон? Си бемол. Добър, ухо. Си бемол. Верно. Това се повтори с долното дъно на инструмента. Той издаваше тона до. Докато дълбаеше с тънкото длето краищата на двете дъна, Георг Хених ми разправяше приказки за цигулките. Най-прекрасните приказки, слушани някога от дете. Разказваше ми за различните школи. Брешянска, Кремонска, Венецианска, Миланска, Неаполитанска, Тиролска, Саксонска, Виенска. Как една цигулка скита из цял свят от ръка на ръка и попада ту при истински майстори, ту при мошеници, при богати графове и барони, в дворци и бедни къщи. Колко странна съдба има един майсторски инструмент. Колкото падения и трагедии, но и колко възторг и слава. Какви имена кънтяха в полумрака на мазето, изричани от устата на Георг Хених. Как просветваха и се губеха едно от друго, сякаш златни ноти от безкрайна мелодия. Бе съединил горната и долната част на цигулката с една лента, която наричаше околница. Не бе по-дебела от 2 мм, направи я от явор, дървото от шплиндеров млин, внимавайки шарките да паднат напречно. Тя се състоеше от 6 слепени помежду си ленти. Лентите извиваше с нагорещено желязо, като преди това ги мокреше с парцалче, натопено във вода. Корпусът бе готов. Колкото и да го гледах в ръцете, не успях да разбера как вкара вътре душичката на цигулката.
онова нищо и никакво късче дърво, което приличаше на дебела клечка и което бе най-важната част в целия инструмент. Мръдне малко вляво, цигулка глуха, мръдне вдясно, але слаба, глас нема. Трябва место точно знае. Дядо Георги, за душичката, как знаеш къде точно да я сложиш? Пита дърво, само каже. Вижда квадрат, слага пръст в квадрат. Чака, чака, чака. Ако дърво мълчи, меси в друг квадрат. И пак чака. Пита, мести, мисли. Кога дърво види? Майстор търпелив. Време има. Само каже. Там сложиш. Ръцете му престанаха да треперят. Поне не трепереха докато работеше. После, когато присядаше на миндера да си отдъхне, те отново започваха да подскачат на коленете му. Той ги гледаше, обръщаше длани и клатеше укорно глава. Работеше от сутрин до вечер. Работеше по всяко време на деня. Когато и да идвах, работеше. Сигурен съм, че работеше и през нощта. Прекъсваше само когато се налагаше инструментът или част от него да преседи в кълъп. Ядеше малко. Често се случваше да отнеса канчетата така, както ги бях донесъл. Старецът довършваше своята цигулка вън от този хаотичен свят, едва люлеещ се на краката си. Глух за всичко и за всеки. Когато почиваше, аз се примъквах, вдигах кърпата, с която завиваше инструмента и го разглеждах. Боже Господи, каква ти цигулка! Има осминки, четвъртинки, 3/4 и цели. Вече бях виждал всякакви, но не и такава. Това бе най-голямата цигулка, която някога е съществувала. Сигурно. Може би по-голяма е от виола. Не че бе кой знае колко дълга, дължината й не надвишаваше значително тази на виолата, но бе много по-дълбока, следователно душичката й бе по-голяма. Най-голямата душичка, която някога е поставена в цигулка. Грифът се съединяваше с охлювчето направо. Охлювче, каквото сме свикнали да виждаме на цигулките, нямаше. Георг Хених бе изваял от дървото глава на жена. Неговата цигулка завършваше или започваше с женска глава, изработена с най-тънкото длето от комплекта и с изключително майсторство. Главата удивително напомняше изтритата снимка на Боженка, която висеше на стената, забита с пирони. Същевременно косите, скръбно наведената надолу глава, скулестото лице и мекотата, което излъчваше то, напомняха силно Божията майка от иконата. Аве Мария, грация плена. Очите на жената бяха привързани с превръзка, чието възел стоеше отзад на главата й като кок. Харесва тебе? Много! Прилича на майката на Исус. Също и на жена ти. Само, че е малко по-стара. Каква е тази глава? Амор. На български каже се любов. Малък, не разбира. Инфант. Защо да не разбирам? Любов. Ясно. А защо е с превързани очи? Защо любов? Сляпа. Не разбира. Много е тъжна главата. Не е тъжна. Кога свири музикант, гледа право глава. Свири първо за глава, после за други. Глава чува всичко, разбира всичко. Ако нема любов у гърди, ако не гледа любов у лице, музикант не е майстор. Може виртуоз, але не е майстор. Разбира? Глава слепа, а гледа музикант право у сърце.
Але ако нема сърце? Нали е за Господ? Молим, да, за Господ. Остави ме работи. Гледа, мисли, дори да не беше умряла. Измил и сресал дългите си бели коси, облечен в старото си черно сако и с папионка на шията, Георг Хених ни посрещна подпрян на тезгяха с една ръка. Под мишницата на другата държеше цигулката. Когато затворихме вратата зад себе си, той я взе в две ръце, поднесе я към устните си, целуна я и я протегна към нас. Първо я взе баща ми, внимателно, както се държи новородено. Тя действително бе голяма, много голяма. Блестеше в утренния здрач, с червеникаво златисто сияние и хвърляше от блясъци по лицето му. Изумен, той я държеше и не можеше още нищо да каже. Не бе цигулка като цигулките. Баща ми завъртя глава и му подаде инструмента. Георг Хених го пое, седна на миндера и отново се смали. Цигулката изглеждаше грабантна в ръцете му. Заприлича на онзи гном-вълшебник, който видях тук на същото място преди 5 години. Той дълго наместваше цигулката под брадата си. Постави треперещите пръсти върху струните. Те престанаха да треперят в мига, в който докоснаха черният абаносов гриф и прекара лъка по тях. Гръмна мощно, мажорно тризвучие. Сякаш в един и същи миг засвириха всички първи цигулки на филхармонията. Тонът бе тъй мек и кадифен, тъй топъл и страстен, какъвто нямаше нито един от познатите ми цигулари. Той заглъхваше, сребрист и ефирен, сякаш между заледените клонки на два зимни храста бе опъната тънка паяжина и вятърът я бе подухнал. Какво е това? Как го направи? Харесва тебе? Фантастично, но това не е цигулка. Прав. Може не съвсем цигулка. Почака, чуе какво каже майстор Франта и майстор Ванда. Поканил вчера тук. Иска цигулка види. Дойде види. Стари майстор Георг Хених не крие. Ей, старо, душата ни извади. Хайде показвай. Това ли? Ама какво е това? Това ли работи толкова време? Поред теб какво е това? Кой ти поръча това? Никой не поръчал. Работил за слава, на занаят майсторски. Така. А какво е това? Ще кажеш ли? Как се свири на него? Знаеш ли? И кой ще се съгласи да свири на тази глупост? Господ. Кой? Да, Господ. Ясно. Хахо. Както и предполагах. Луд. Какво ще кажеш? Абсолютно луд. Като си помисля само... Франта и Ванта, слуша мен. Съжалява, де учил вас на добри стари занаят. Нищо вас не научил Георг Хених. Много жално ми. Работи, кога нема нищо. Кога сам и стар и болен. Кога знае, живот отива си. Как работи майстор? Жал ми за вас. Учили, але не научили. Занаят по-голем от най-големи майстор. Занаят най-велики на свет. И майстор щастливо. Защо работи? Нищо, че нема пара. Нищо, че сам, стар, болен и гладен. Работи за занаят. Не знае цигулка каква е. Каже вас виола да море. Каже на български. Цигулка за любов. Защо цигулка голема? Защо любов на майстор голема? Никой виола да море не свири. Не свири? Защо забравило обича? Майстор забравило обича занаят. Клиент забравило обича цигулка.
Цигулка забравило обича музикант. Човек забравило себе си обича. Откараха го във временния старчески дом, който се намираше недалеч от гарата. Оттам изпращаха старите хора в различните соропиталища из страната. Георг Хених стоя там 10 дни, след което беше разпределен в старческия дом в село Хайредин. После е пристигнало известието за смъртта му. Родителите ми скриха това от мен. Георг Хених изчезна от нашия живот. Не мина много дълго време и името му въобще не се споменаваше вкъщи. Но аз бях забравил кой съм. Георг Хених, стани! Отговори ми! Каква е съдбата на онези неща, които създаваме с най-голяма любов? Единствените, които сме в състояние да създадем. Занаятът ли е по-голям от живота или животът от занаята? Защо на света има хора, които обиждат и унижават майсторите? Спомняш ли си онзи Билфет? Той продължава да седи вкъщи и да жълтее. И огромната му сянка пада върху мен, особено когато дойде вечер и настъпи царството на сенките. Тя ме захлупва. Разраства се, стига до прозореца, прораства се извън улицата, върви по-нататък. Стоп! Бедността е насилие. Мрак, бедност, безчестие, смърт. Кое ни прави алчни, зли и безсърдечни? Кое ни унижава и принизява? Цар Саул, обзет от меланхолия, свири на арфа. Цар Давид, който е победил Голиат, посяга към гуслата. Цар Симеон вади тръстикова пръчица и пише: всичко е суета. А мен? Какво ме чака мен? Растат инфантите. Тежко им. Аз ще поробувам в моето царство на занаята. И може би някой ден ще стана майстор. Тогава ще седна и ще напиша една последна книга. Знаеш ли каква ще бъде тя? Обикновен буквар. Няма да го направим живота по-лек. Не трябва майсторите да търпят невежество и грубост. Георг Хених, ти, който си на небесата. Цар Виктор говори. Аз не бързам, но ти не забравяй какво си ми обещал. Чакам да пристигнеш в някоя вечер с небесната си коляска. Ти там сигурно си на почет и уважение. Тогава ще дръпнеш юздите, спри конете и извикай: майстор тръгва. Време няма, Господ моли, книга не забравя. Тогава ще седна от дясната ти страна, ние ще препуснем всички сили към небесата, около нас ще се гърми, трещи, ще се святка и ще проблясква, а ние с теб ще викаме колкото ни гърла държат. Свещено, свещено, свещено е изкуството, което бе, което е и което ще бъде. Ние ви чакаме пак да се срещнем с трепет с безброй светове, с пълнитра от разкази, с думи, с песни, с герои и с гласове. Така ни потапя нашия театър в нови и чудни места, фантазии, истини, мисли, крилати в надежда и красота. Театър гласове. Неврокопска професионална гимназия Димитър Талев. Радио В 90.